усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Намирам се на една прекрасна концертна сцена. Тук след броени минути стартира официалният заключителен концерт, част от тази годишното 8-мо издание на националният песенен фолклорен конкурс «Пиленце пее 2019». Ще видим кои са най-добре представилите са лауреати тук на сцената, а самата Светла Караджова застана пред камерата на FanFolk TV, за да направи разбор и обзор на конкурсната програма. Какво сподели госпожа Караджова пред нашата камера и какво уловихме по време на самата церемония като атмосфера, ще разберете в следващите минути. Фолклорна усмивка. Усмивка. Осмо издание на национален песенен конкурс «Пиленце пее 2019». Остават броени минути до заключителния концерт, който ще обобщи тук на тази сцена всички най-добре представили се лауреати в конкурсните дни, които преминаха през очите и сериозната професионална призма на госпожа Светла Караджова, която я срещаме пред камерата на FanFolk TV в днешното издание на предаването «Фолклорна усмивка». Здравейте! Здравей, много ми е приятно да бъдеш заедно с нас на този уникален празник на духа, на мъдростта на България, вплетен в българския фолклор. Наистина за нас тези три седмици, които минаха от 11 октомври до 26 днес, беше истински празник, защото идваха от всякакви възрасти участници, идваха от всякакви краища на България, просто почти няма точка от България, в която да не са ни посетили. Явно, че и за 8-ми пореден път, щом правиме този конкурс, явно, че хората се нуждаят от този формат, от този вид изпълнение на конкурса, защото ние имаме много отличителни белези в сравнение с другите конкурси. Наистина, след самия конкурс, когато много професионално, наистина с много обсъждания журито връчва тези награди, които тази вечер ще съобщим. И след това правим концерти, непрекъснато нещо мотивираме нашите лауреати, правиме допитвания до всички участници, могат ли да направят записи, защото за тези квести телевизия трябват участие с плейбек. Това са телевизионните изисквания. Може ли на даден концерт да се явят? Може ли още записи да направиме? Още радиопредавания? Да бъдем заедно в тези радиопредавания? И така, нашия живот от конкурс на конкурс никак не е скучен. Ние не се виждаме с нашите участници от конкурсче на конкурсче. Ние се виждаме целогодишно. Това е изключително голяма разлика от всички конкурси. Аз много държа на това да бъдем различните. Винаги държим участниците да се прослушват на сцена с озвучаване, с осветление. Виждате на какво место сме в момента. Държиме на това, защото самите участници и по-малки, и по-големи виждат как трябва да се контактува с микрофона, виждат на каква позиция трябва да застанат на сцената, за да са най-осветени. Просто да усетят живота на артистите. Ако им хареса, значи те са родени за този живот на артиста. Ако не им хареса, просто ще ценят къртовския труд на артистите, които са стигнали до определена сцена. Да са допуснати до определена сцена. Фолклорна усмивка.
Споменахте в началото на нашия разговор, госпожа Караджова, че изминаха наистина 3 седмици от провеждането на този национално песенен конкурс. Какво така преобладава в репертуара на младите фолклорни изпълнители, които се качиха на конкурсната сцена през вашите очи, ако можете да обобщите, във всичките дни? Имаше автентичен фолклор, група представили автентичен фолклор, имаше групи, хорове, които представиха обработен фолклор. Увеличи се много броя на танцовите ансамбли. Знаеме колко трудно се поддържа един танцов ансамбъл и с репертуари, и с костюми, и това да мотивираш хората да идват при тебе на репетиция, защото ще има концерт. Много е трудно, но се увеличава със всяка измината година броя на танцовите ансамбли. И другото, което е изключително ново за нашия конкурс, това е раздел камерни танци. Тъй като знаете, Йордан Станимиров, един от главните съорганизатори на конкурса, е хореограф и един от най-добрите изпълнители, т.е. единствени изпълнител на танца свирец и гралец от хореография на Маргарита Дикова и музика Иван Кирев. И по този начин мотивираме всички участници да не учат само масови танци, но да учат и тези, които са сюжетни танци и тематични, особено камерни. Така решихме да съживим, да дадем мотивация на всички преподаватели, хореографи и на всички танцуващи да творят в тази област и имаше страшно много участници. А спрямо подбора на репертуара? Подбора на репертуара беше строго индивидуален, за което е много голяма радост. Естествено, слушахме към 200 пъти песента Пиленце пее, но тя е много коварна песен. Мисъл, изключително лесна изглежда, защото нотно е много малък диапазона на тази песен, но като изпълнение е много сложно. И веднага, когато се запее Пиленце пее, можеш веднага да кажеш този певец е най-ди какво си начално ниво или този певец е вече израснал. Много интересна песен, издавайки нивото на певеца. Имаме също много добри автентични изпълнения, които са, групи са издирвали, за да изпълняват, от своите баби са издирвали, за да изпълняват тези песни. Много, много сполучливо, много перфектно. Смятам, че израснахме на много по-високо ниво и дай Боже до година да сме на още по-високо ниво. И още един раздел нов при нас за втора поредна година е словесния фолклор. Също имаше много голям интерес и тази вечер ще представим някои от лауреатите.
8-мо издание на Пилен ЦПЕ. Можем ли да кажем, че тази година тук на сцената вие специално видяхте млади фолклорни изпълнители, на които можем така да предначертаваме едно доста светло музикално бъдеще? Определено да. По този начин ние отличихме с нашата златна статуетка явленията, мога така да кажа, в българския фолклор. Но от тях зависи дали ще продължат на това ниво. Всичко от тях зависи. Защото това е елитарно изкуство, винаги това казвам. Свързано е с много средства, свързано е с много репетиции, свързано е с преподавателите, свързано е с родителите, които ще помогнат на изпълнителите. Споменахте родители, преподаватели, може би за финал на нашия разговор и миналата година, когато се видяхме пред нашата камера, посъветвахме тези, които идват да взимат участие тук на този национално песенен конкурс, но все пак и тази година, предвид обзора, който направихме тук сега пред нашата камера, ако можем да обобщим и да посъветваме за какво трябва да внимават следващата година в деветото издание на Пилен ЦПЕ. Вземи думата от устата, защото крайна сметка виждаме самото сценично поведение, как е на всеки един изпълнител, отношението му към костюма, който се облича. Дори смятам нашите бъдещи семинари, които правим, да бъдат с лекции за отношението към националния костюм, защото всяка една престилка трябва да има своето място, всеки една риза трябва да има своето място и пафтите също са от голямо значение, чорапите, а да не говорим за кърпата и за цветето. Просто има някаква страхотна нова кичова мода с разни поетки тук, венчета, които дори децата някога не са носили, а възрастни жени ги слагат. Китките са като антена нагоре. Това постоянно слагане на... Да, също една кичозна мода, която смятам, че не е правилна, защото аз също нося очила, но е задължително да се пее на сцена без очила. Категорично. Никога българката не е слагала очила. Може би тогава не е развит тази промишленост оптичната, но в никакъв случай не трябва да слагат очила. Особено ми направи впечатление в някои танцови формации, че има деца, които бяха с очила. Представете си колко е опасно, когато някой се определено движение направи с ръце и удари очилата на детето, което си ги е сложило на сцената и как може да бъде каква злополука може да се направи. Просто има много неща, за които можем да говорим с нашите участници. Много неща. И това казвам, че отношението към осветлението, Боже, то е наистина много-много трябва да се запознават участниците не само с песента и фолклорната област, от която изпълняват песента, но и визията. Пак повтарям, визията. Отношението към микрофоните. Мисля, че го споменах. Бягат на километри от микрофоните, а те са за това микрофони. Да помагат на изпълнителя. Отношението също и към симбека. То наистина е по-ефтино един изпълнител да се яви с симбек, както много често и ние с квартета правим това и сме по-мобилни без оркестър, но най-ценното е когато едни певици са с оркестър. Но когато изпълняваш с симбека, не трябва да бъдеш в друго темпо. Това е просто категорично. Много репетиции трябват. Фолклорна усмивка. Yeah.
Аз съм Дарья Димитрова Атанасова от град Варна и съм на 9 години. Чак от Варна взимаш участие в Пиленце пее. Какво представи пред конкурсното жури? Ами песните Я ми беше драго и Бяла стана. А от колко години се занимаваш с народно пеене? Ами от 5 години. А ти в кой ден взе участие тук в конкурсната програма? Ами вчера в петък. А за първи път ли идваш тук на Пиленце пее? Да. Защо избра точно тук да дойдеш на този конкурс? Ми не знам, защото обичам да пея и да се изявявам на конкурси. А защо избра да се занимаваш с народно пеене точно? Ми... Какво ти харесва в народната музика? Ами, защото... Защото моето семейство е израснало с народни песни и аз... И аз съм с народно. Каква е твоята най-голяма мечта? Ами да обикалям света, да ходя на конкурси и това. И да станеш голяма, известна народна певица. Да. Пожелавам ти го от сърце. Какво ще пожелаеш на теб и на всички твои връстници, които в момента те гледат и искат да бъдат на твоето място? Ами, ако не получат награда, да не се сърдят. Важно е участието, а не как за наградата. Аз съм Василена Методиева Георгиева, на 15 години от град Брезник. Какво представихте? Ами пяхме и казвахме гралски хумор. И не само. Здравейте, аз съм Елиза Светозарова Костадинова, на 13 години от град Брезник. А какво представи? Ами казвах гралски хумор и пях песен заедно с групата. Вие заедно и като група се явихте, и като индивидуални изпълнители? Нали така? Добре, здравей на теб. Здравейте, аз съм Екатерина Радославова Миткова, на 15 години от град Брезник. И представих гралски хумор и пях заедно с групата две песни. Аз съм Ивета Марианова Иванова, на 14 години съм от град Брезник. И аз също казах гралски хумор, казахме общо заедно гралски хумор и пяхме песни. А кои са песните, които изпяхте? Ами пяхме Мара Майкя и Тъмен Собък зададе. А кой ви подбра репертуара? Нашият ръководител Николинка Байкова. Какво ще пожелаете от нашата камера? Пожелаваме и много здраве, много късмет и много успехи за напред с нас. Да. А вие като млади и талантливи фолклорни изпълнителки, защо решихте да се занимавате с фолклор? Ами защото това е като тръпка, това ни влече, защото искаме да се развиваме в това начинание. Какво бихте казали на всички млади хора, които ви гледат в момента от нашата камера и искат да бъдат на вашето място? Правят това, което искат, да се занимават повече с музика, за да могат да запазиме българското. Здравейте, казвам се Владимир Недев, ръководител съм на фолклорен ансамбъл Българани, град София. Вие взимате участие тази година в Пиленце пее в конкурсната програма? Точно така, участваме в конкурсната програма с целият ансамбъл. Детски състав, голям концертен състав, народен хор. Защо ли си мисля, че с вас сме се срещали веднъж вече пред камерата на FanFolk TV или може би за първи път? Може би на предишно издание на Пиленце пее. Какво представихте тази година пред конкурсното жури? Тази година представихме пъстра палитра от танци и песни, както казах, на детския състав. Така, камерни танци, детски, много интересни, при големите също. От колко години сте сформирани? Ансамбълът ще направи 9 години, съвсем скоро. Събирани любовта към фолклора, разбира се. А защо избрахте Пиленце пее? Пиленце пее е страхотен конкурс, както е тяхното мото за млади таланти. Ние сме млад състав, така да се каже. И смятаме, че това е сцена, на която може да покажем това, което правим. Като млади таланти, какво бихте казали на всички ваши колеги, които в момента ви гледат от малкият екран, от цялата страна? Бих им казал да не спират да работят, да се трудят, да обичат фолклора, да го предават на своите възпитаници от най-малките до най-големите. Как се съхранява и възпитава любов в днешно време към нашия български изворен фолклор, предвид, че малото подрастващо поколение вече се насочва към други стилове музика? Така е, насочва се, но предава се първо от семейството. Първо от семейството се предава, след това, идвайки при нас, така да се каже, ние само подклаждаме огъня, искрата я имат. Аз се казвам Карина и съм от София.
На колко сте години? На 6. Харесва ли ти да си тук? Да. А харесва ли ти да си облечена в народна носия? Да. А как се казва твоята преподавателка, която те научи на народните песни, които изпя? Боряна. Фолклорна усмивка. Обособихме опорните точки, направихме обзор на тази годишното издание в едно изречение. Равносметката за 8 години пилен ЦП, Светла Караджал пред камерата на FanFolk TV. Каква равносметка ще направи? Равносметката е, че наистина таланта на България трябва да се обгрижи, трябва да му се подаде ръка, трябва да му се даде възможност на столична сцена, както аз имам тази възможност да им дам думата и да си покажа своя талант. И обгрижване. Но това е от наша страна и от страна на преподавателите и родителите. Но таланта не си ли помогне и сам, и Господ не може да му помогне. До Пилен ЦП през 2020 година. Да, до Пилен ЦП 2020 година, да ви кажа датата. Много впечатляваща. 10-10-2020 година. 2020. 10-10-2020. Много лесно се помни. Фолклорна усмивка.